Як скейт? Сега ще го направя това. О, ти ли бе? Да. Не можеш. Не мога ли? Не можеш. Да. Сега ще видите. Да. Давай, давай. Ай, сега. Мани. Ай, давай. Да, wait. Да. Реши да си казваш така опочне, колко пъти трябва да ти се каже. Няма само след теб да ходя. Аз не го говоря, бе. До кога ще продължаваш да се държиш така? За какво говориш? До кога ще продължаваш да изглеждаш по този начин, да се държиш по този начин, да се обличаш по този начин? Нищо ми няма на облеклото. И знаеш ли, все ми е тая какво е нормално и какво не е. Сега, ако обичаш, ми излез от стаята. И я не ми дръж такъв тон. Искам да се искам с тези парцали. Взела съм ти някакви неща, искам да си с тях. Крайно време е да се обличаш и да изглеждаш като нормално момиче, а не като това. Здравей, Зара. Виждам, че си се променила. Вечера ще правя парти. Ако решиш, заповядай. Ами, до вечера. Не приемам не за отговор. Добре? Супер. До вечера. Охо! И за кого е всичко това? Може да са били на бал с маски. Стига де. Просто пак майка ми и нейните простоти. Ха. Окей, ти си знаеш. Скейта къде е? Днес съм без него. Коя си ти и какво направи с нашето момиче? Как така днес съм без него? Нали знаеш, че всеки петък ходим да караме? Ами, Сара, всичко наред ли е? да, просто едни момичета от класа ми иска да изляза с тях до вечера и няма да съм с вас. С онези, а? Да, какво толкова? Това не си ти.
Защо трябва да се правиш на нещо, което не си? А вие знаете аз коя съм, така ли? Може би съм точно такава. Може би. Майка ми наистина е права и трябва да се държа като нормално момиче. На вас ви е лесно. Имате свобода, избор, а аз? Нищо. Каквото и да правя, винаги съм никой. Вкъщи, в училище, навън, навсякъде. Това не си ти. Защо трябва да се правиш на нещо, което не си? Внимателно!